Здравейте в петък, 8 ноември. През нощта Луната ще премине през съвпад с Плутон, след което ще навлезе в териториите на Водолей. Веднага ще се изправи срещу Марс в Лъв и ще започне да ни настройва да протестираме, да търсим свобода и независимост. Ще ни води към другите, ще ни потиква да се събираме с хора в групи по интереси, да търсим промяна и да воюваме за свобода и справедливост. Ще ни потиква към бунт срещу едноличната власт и царуването. През деня ще се радваме на по-лека и въздушна енергия. Ще търсим общуване и на живо, и чрез социалните мрежи. Вечерта ще е подходяща за срещи, събирания, приятелско общуване, празнувания, за други за сърфиране в интернет. Днес почитаме Свети Архангел Михаил, да се помолим да бъде с нас, да ни закриля и помага. Честито на имениците, желаем здраве, закрила и напътствие свише, лекота и успех по пътя. Пожелавам ни красив, приятен и вълнуващ петък. До скоро!